Казвам се Фара. Пис, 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 пис. Пис, пис, пис. Хайде, хайде, дами, качвайте се по-бързо, хайде. Влез навътре, хайде, хайде. Покана ли чакаш, по-бързай? Има проверка да не сте гъкнали. Добро утро, началство. Шофьорска книжка и талон. Какво пренасяш? Почистващи препарати. Изчакай тук. Не дей, не дей. Не дей. Не отваряй. Заради нея ще ни хванат. Спокойно, спокойно. Спокойно, спокойно. Как се казваш? Не може да говори. Казва се Сепидех. Хубаво име. За първи път ли ти е? От Исфахан ли си? Ябълков цвят. По това познах. Ти ли го изработи? Много е красив. Там не те очакват само ябълковите дръвчета. Доростес. Всички сме така. Повярвай. Не се бой. Казвам се Фара. Приятно ми е, Сепидех.
Ти на кого обръщаш гръб? На кого? Знаеш ли кой съм аз? Господин Кан, успокойте се, нямам проблем с вас. Говорете с шефовете, изпълнявам нареждане. Няма да го изпълняваш. Господин Кан, Зарежи! Виж, виждаш ли това? Какво пише? Емир Кан Аканджа. Разбра ли? Ти носиш портфейл, аз нося това. Виж добре, кой е баща ми? Али Галиб Аканджа. Съобразявай се с това. Господин Кан! Господин Кан! Какво става? А? Какъв е проблемът рано преди молитва? Ще му разгоня фамилията на този. Хайде, момче, излез. Ако имаш проблем, първо ще кажеш на мен. Кажи сега. Ти ли му вдъхваш кураж? Какъв е той? Щял да управлява заведението. Щом ти си му шефът, кажи му, че няма да стане. Говорих с татко. Това е мое право. Изпити нямаш ли? Свърши ли лекции? Баща ти ще ти дава пари да въртиш заведение ли? Не. Учи за изпити. Дипломирай се. Стани човек. Въпросът е приключен. Да излезем, има служители. Кой решава? Кой решава какво да правя аз? Аз! Аз решавам. Аз решавам всичко. Ясно? Баща ти се връща след 2 дни. Ще му кажеш. Тахир, нареди така. Не се заблуждавай, че не носи името Аканджа. Имаш ли какво да кажеш? Чудесно. Хайдар, да закараме господин Кан вкъщи. хайде, юнак, ще призоват за молитва. Пусни ме! Синко, Вие кои сте? Кои сте? Отговорете! Чистачки. момче, Почистете и това. хайде, синко, хайде. Ела, хайде, ела. Пусни ме! Вземи. Да не се порежете. Казвам се Фара.
لا تبيع ولا تشتري ولا تقسى وتفتري لا تبيع ولا تشتري ولا تقسى وتفتري دي القسوة يا عيني مرة مرة القسوة يا عيني مرة يا عيني يا ليل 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 يا عيني يا ليل يا ليل يا ليل يا عيني يا ليل يا ليل يا ليل جمالك سكري وجمالك سكري لا تبيع ولا تشتري ولا تقسى وتفتري لا تبيع ولا تشتري ولا تقسى وتفتري القسوة يا عيني مرة مرة القسوة يا عيني مرة يا عيني يا ليل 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 يا عيني يا ليل يا ليل يا ليل يا عيني يا ليل يا ليل يا ليل جمالك سكري وجمالك سكري Сестро, тук има цяла торта. Не са яли от нея. Ще си вземеш ли? Благодаря. Како, нощем работиш ли? Не са ми писали. Писали на Сепидех за друго място на същите хора. Бои се. Ти каза, ако не искаме... Ще отида. Добре. Има ли още торта? Има, ще дам и на теб. Како? Добро утро. Добро утро. Няма температура, нали? 36,8 няма проблем. Слава Богу. Четохме за черната рибка, не остана доволен. Ти си имитирала по-добре баба риба. Бях му любими песни. Гюню, баба риба е важна. Наистина ли? Няма да слуша песните ти, ако не я имитираш. Как го правиш? Покажи и на мен да се науча. Но како? Вие се шегувате с мен, нали? Защото си много сладка. Знае, че утре ще ходим в болницата. Направил е календар и отбелязва дните. Дано новините са добри. Дано. Дай Боже. Вечерта пак ще работя. Не викай друг, аз ще дойда. Хайде, тичай при него. Добре, че те има. Сега ще ревна на рамото ти в ранни зори. Гюню, баба риба е много важна. Како? Тръгвам си. Добре.
Скъпи, Мамо, миличък, много ми липсваше. Много. и ти на мен. Какво правиш? Гледаш навън? Какво правят, Керим? Ритат топка. Да ритат. Какво от това? Керим, защо правиш така? И ти може да играеш с тях. Като вкарваш голове, ще ги напишеш на един плакат и ще ги покажеш. Синът ми познава добре числата. Не искам. Те все се карат. Нищо. Керим, Какво? ти нали не се пошегува с кака Гюнюл? А? Ти си палаво дете, Керим. Много си непослушен. Направил си календар? А? Какво пише в него? Това си ти, това аз, а това Гюнюл. Утре ще отидем в болницата. Това нарисувах. Да, ще отидем в болницата. А после къде ще отидем, знаеш ли? На футболното игрище, моля те. На игрището ли? Керим. На игрището на бащата на Гюнюл. Добре, ще попитаме, ако е удобно. Гюнюл е питала, казала е да дойдат. Моля те, мамо. Керим, ела, скъпи, седни, седни. Дишай, дишай. Керим, поеми въздух. Поеми въздух, скъпи. Нищо ми няма. Добре, знам, че нищо ти няма. Поеми въздух. Издишай. Още веднъж. Издишай. Хайде. Видя ли? Нищо ми няма. Да, видях. Нищо ти няма. Нищо ти няма. Значи се пошегува с Гюнюла. Как го правеше? Алп! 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 Да не повярваш. Какво правиш тук? У нас ли идваше? Не, имах работа и минавах от тук. Хайде, ла, да повървим заедно. Батко казваше, че ще ходиш в Анкара. Имал си работа. Така ще каже. Той ме прати там. Съсипаме. Направо ме съсипа. Какво съсипване? Изглеждаш страхотно. Нормален костюм. Я го виж ти, прави се на много тежък. Гадже ли имаш? Говориш за мен, но и ти си се променила. Пораснала си, много си красива. Стига де. Гюнюл, малко бързам, после пътувам за Анкара. Радвам се, че те видях. Довиждане. Не става така. Да пием чай. Кога ли пак ще те видя? Няма да остана завинаги. Все ще се видим. Има ли някой за почистване?
Ало? Преди да заспи, иска да чуя гласа на мама. Притеснихме се за теб. Не опирай слушалката до ухото му. Добре? Мамо, Любов моя, щом сутринта ще ходим на лекар, ела си и легни до мен, чули? когато отвориш очи, аз ще лежа до теб. Става ли? Добре, не се уморявай, чули? Гюнил ще ти прати снимка. И ти ни прати веднага. Добре. Ще чакам. Дойдох. Сигурен ли си, че не те следят? Сигурен съм. Виж го ти. Как се разхожда. Нощна птица. Нека да дойда и аз. Ти остани тук. Батко Тахир, безпокоя те. Каза да те предупреди, ако има нещо. Братле? Братле? Тук съм. Братле? Къде си? Тук съм, любов моя. Изненада. Господин Каан? Господин Кан. Кого чакаш, Алп? Проследихте ли ме? Защо си в моето заведение? Батко Тахир поиска да проверя. Батко ти Тахир. Поискала да провериш. Ще се наместите в момента, в който отвори, нали? Аз като глупак ще ви гледам. После ще се утешавам, че ям и пия безплатно. Така ли? Но моля ви, Момче, не се дръж като слуга. Не ти отива. Вземи телефона. Обади се на Тахир. Кажи, не мога да поема поста. Там командва родния син на Али Галиб. Не се намесвай. казах ви много пъти. Нямам желание да управлявам това място. Тогава се обади и го кажи на Тахир. Добре. Или ще говориш, или ще взема да ти надупча задника, а? Какво ще кажеш? Казвай! Махни го и ще говорим. Не, така ще говорим. Свали го и ще говорим. Ей, не ще говорим така, а? Къде отиваш? Какво правиш? Ти кой си, бе, а? Псе, вързано пред вратата. Раним те с огриски от масата ни, а ти ми се правиш на чакал. Какво философстваш? Аз ще ти натри носа, дето си го навирил. Говори, бе! Кажи! Говори! Свали го, ще стане беля. Кажи! Гръмна случайно. Не го направих нарочно. Тахир, аз не натиснах спусъка. Сам ли си? Братле, той умира. Помогни ми. Помогни ми, братле. Да го зарежем пред някоя За болница. каква болница говориш? Тахир,
Обади се на доктора, на нашия лекар. Тихо! Братле, Добре. Добре. Умря ли? Не може. Ще ми тежи и на съвестта. Край сме, ще изгоря. Заради един никаквец ще изгоря. Прояви уважение, помоли се. Ще си платиш. На онзи свят. Бог да го прости. Како Керим заспа, аз тръгвам. ставай! Върви! Не видях нищо. Всичко е видяла със сигурност. На никого няма да кажа. Видяла е. Всичко е видяла. Кое си ти? Чистачка. Моля ви, пуснете ме. Пуснете ме да си ходя. Къде ще ходиш? Как ще си ходиш? Техир, няма ли да направиш нещо? Прав е, братле. Жената стана свидетел. Моля ви, аз съм никоя. Пуснете ме да си ходя. Какво ще правим? Няма да ви навредя. Няма да отида в полицията. Аз нямам лична карта. Аз съм мигрантка, работя незаконно. Ако имате малко съвест, пуснете ме да си вървя. Ще почистя. Аз ще почистя тук. Ще излъскам всичко. Моля ви. Ще почистя всичко. Няма да се разбере, че се е случило нещо. Да, ще почистя. Какво дрънка тази? Вижте, попие ли, петното няма да излезе. Трябва бързо да се избърши. Ще изчистим с белина и топла вода. Не бива с топла. Трябва да е студена. Трябва да се избърше с натриев пероксид. Иначе няма да излезе. Трябва да побързаме. После да се мине с насапонисана влажна кърпа. Моля ви. Знае си работата. Моля ви, пуснете ме. Хайдар, заведи го вкъщи. Да се преоблече. Не, жената ме видя. Видя ме. Върви си вкъщи. Ще се погрижим. Върви. Хайде, синко, хайде. Какво ще стане с мен? Дай си телефона. Почисти.
бяло агне, черно агне. Свърших. Може ли да си ходя? Ела, идваш с мен. Първи. Къде ме водиш? Какво ще правиш с мен? Качвай се. Какво ще стане? Аз изчистих всичко и вече съм съучастник. Моля те, остави ме. Имам болен син на 6 години. Без мен няма да оживее. Умолявам те, пусни ме. Кажи нещо. Ако ще ме убиваш, кажи за Бога. Дай ми телефона, да чуя гласа му за последно. Моля те. Къде живееш? Защо? Къде е домът ти? Махай се от тук. Како? Аз съм. Дюню? Да, отвори ми. Кой може да е в този час? Слязох да видя Керим. Какво ти е?
Виж се, изглеждаш ужасно. Като слизах от буса, един мъж ме последва. Паднах, докато бягах. Мислех, че ме е проследил. Проклет да е. Како, добре ли си? Кажи ми истина. Добре съм. Нищо ми няма. Отвори да те видя. Хайде. Милата ми. Керим имаше предчувствие. Гюнюл, ще се изкъпя и си лягам. Качвай се. Ще излезем рано. Хайде. Говори, бе! Казвай! Казвай! Дойде ли си? Да. Не се разсънвай. Уморена ли си? Не съм уморена. Тъжна ли си? Не. Защо реши така? Сърцето ти бие бързо за това. Къпах се с топла вода. Заради това е. По-бързо да дойде утре. Да отидем на лекар. По-бързо да дойде. Денят да е по-хубав. От колко време е там? Стана почти час. Върви да говориш с шефа. Имаме работа. Съболезнования. Бях му купил ризата. Подарък за бала. Не я носеше. Казах, щом не ти харесва, не дей. А той пази я за специални дни. Специални дни. Братле, съкрушени сме. От отдел убийства чакат да направят оглед. Нека да си свършат работата. Ще проучат как се е стигнало до там. Заради мен. Защо говориш така? Последно знаех, че е в Анкара. Не, беше тук. Работеше под прикритие с мен.
Мамо, Тихо! Стой тук. Връщам се веднага. Фара! Боже мой! Тук ли си? Къде се губиш? Изплаших се. Заспала съм. Нали ще ходим до болницата? Колко е часът? Наближава 8. Вчера нищо не ми каза. Какво се случи? Обясни ми. Гюню, нали ти разказах? Ти подготви Керим. Нека да се измия, да се съвзема. Заеми се с Керим. Спокойно, спокойно, спокойно. Спокойно, спокойно. Спокойно, спокойно. след болницата ще отидем на игрището. Така ли? Ще отидем ли? Да, ще отидем. Нали, мамо? Нали? Фара? Такси! Да хванем такси, да не закъснеем. Към болницата. Съболезнования. Благодаря. Благодаря. Съболезнования. Убийството не е извършено тук. Ясно е. След това се изхвърлили трупа като буклук. Извикайте съдебна медицина. Да станат ясни причината и часът на смъртта. Не открих телефона му. Направете обиск. Ако не го намерите, проверете в системата. Да проследим сигнала. Главен комисар. От колегиалност разрешихме да дойдете. Случаят е на отдел убийства. Ние ще направим нужното.
Това просто случай ли е? Познавам момчето. Казва се Алпарен Хемшин. Знаете ли колко ми е ценен? Какво ще стане? Да тръгваме. Случай. Късмет. Тези неща са на късмет. Тахир Лекесис. Намери го. Ако действаме без знанието на отдел убийства, Нашето момче беше последите на Тахир. Аз ще се заема с отдел убийства, а ти изпълнявай. Намери Лекесис. разбрано. Седнете там, ще говоря с лекаря и ще ви извикам. Ела, Керимшах, ела. Ела. Да седнем. Мамо, може ли да си поиграя там? Добре, поиграй си. Защо си облечен така? Заради болестта ми. Трябва да се пазя от микробите. Но моята болест не е заразна. Керим? Не играеш с колата? Майките отведоха децата. Изплашиха се от мен. Не. Не са се изплашили. Не са те разбрали. Керим, хората, когато не разбират нещо, се страхуват от него, защото не го разбират. Не страдай. Не страдам. Да поиграем заедно? Фара. Лекарят ни чака да влизаме. Хайде, ела. Добре. Кръвните му показатели са добре. Слава на Бог. Благодарение на теб. Ако не се беше борила толкова, нямаше да стигне до тук. Но пари, знаеш. До днес някак успявахме да го лекуваме неофициално. Все още не си получила гражданство. Има ли при кого да запишем Керимшах? При баща му? Не. При баща му не става.
Докторе, знам, че до днес бяхте поставен в трудна ситуация. Докторе, има ли проблем? Положението е следното. Поручвах базата данни с донори на костен мозък. Може да сме открили подходящ донор. Как? Наистина ли? Не е за вярване. Вара, ще успеем. Гюнюл, момент. Да се успокоим, да не се обнадеждаваме. Нека да чуем. Този донор е съвместим с Керим. Това ли ми казвате? Първо трябва да се направят редици изследвания, но изглежда подходящ. Синът ми ще се оправи. Да, ще се оправи. Керим ще се оправи. Още е рано да се радвате. Първо трябва да подадем документи. Но за това трябва да уредите както документалната, така и финансовата част. Да. Аз ще уредя всичко. Вие направете нужното. Аз ще намеря решение. Гюнюл? Да не казваме нищо на Керим, нали? Добре. Мамо, Керим? мамо, този път не плаках от инжекцията. Стоях мирно. Браво! Браво, сине! Знам, че ще трябват доста пари. Има малко спестявания, ако искаш. Не може, Гюнюл. Ти правиш повече от нужното. Може да те уволнят, защото го преглеждат тук. Не, никой няма да ме питне. Знаеш ли на колко лекари помагам? Без мен са загубени. Хайде, тръгваме. Време е да си кажете чао. Ще го обсъдим отново. Ало, чувате ли ме? Как, Гюню, какво да купи за този симпатяга на връщане? Ти няма ли да дойдеш с нас, Гюнил? Ако дойде с вас, кой ще върти тази огромна болница? Едва ли болницата зависи само от теб. Лъжкиня. Умниче, до вечера ще си платиш с гаделичка, не чули? Хайде. Чао. Хайде, сине, да тръгваме. Ела тук, красавецо. Керим, Мамо, защо бързаме? трябва да си хванем такси. Мамо, какво стана? Ела тук. Мамо, мога да вървя. Добре. Мамо, къде отиваме? Керим, Мамо, такси! Такси! Спри! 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 Ела! Ела, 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 ела! Хайде, хайде! Тръгвайте! Ало, жената си тръгна от болницата. защо се оглеждаш? Няма нищо. Прибираме се. Ще слезем тук. Заповядайте. Ела, сине.